Ако да продължаваме. Оп, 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 оп. Това май ме е любимото оръжие. А, този път не сляваме, това е. Така. Какво бе? Добре, тук можем. Тогава ще продължим насам. Вау, те могат влизат навсякъде. Ехе, то направо ме. Направо си ме разбита. Ефет. А, ефет. Изпуснах се. Не знам защо толкова тъп се го направи с тези стълби. Малко заоридва. Така, тук има някакъв. Не така. Като пъзълче. Те не пъзълче, но ми. Айде! Хоп! Хоп! О, не, така, не така. Трябва да разбера кое е следващото след това горното. На кое стъпвам всъщност. Аха. Ефет! Къде виж другото? Хоп! Така, успех! Май. Добре, ще продължа. Who are you? Кой си ти, бе? What are you doing here? You're gonna attract attention and then they'll come. Get out of here now. Take that key card. It'll help you get to the surface. Thank you. Wow. Къде се беше скрила тая мамуна? Какво? Така, сега само нагоре. Мисля си, че сме на правия път, но да е така. Толкова време без стрелба направо не съм виждал. Що се обадам? Какво се игра с вас? И тук не съм бил никога. Какво?
Да, както си мисля. Така, тук имаше една стълба. Аз се замислих дали да се качвам по нея. Откурвате, да. Ще е хубаво и малко здраве да имам. Само че май пътя не е насам. А, просто трябва да съм ги избия всичките гадини. Това е тъпо. Оу! Това беше гадно. Много гадно беше това. Оу, фак. Къде съм сейфал последно, не знам. Добре. А! Тъпи стълби! Аре, къде се? Зомби ли чух? Демен! Какво става така? Всичко се руши след мен или какво? Сега ще ми покажа. Съжалявам, хора. Добре, с моето оръжие ще съм. О, да, е това е как се така завършване на здраве. Уху! Ефет! Доста бързички. Въобще не са за подценяване. Така. Това ще го оставя за следващият епизод. Да. Ще го оставя за следващия епизод. Айде, хора.